за ядене. И още как. Добро, годи. Леле. Вкусно е. От това имах нужда. Ще сляза там долу. Не знам за теб, но мен ме изядоха комарите. Адски ме сърби. Виждаш ли онези растения? Там, над камъка. Това е естествен репелент срещу насекоми. Да си набере малко. Непременно. Да го изкореня ли? Не, не, не. Набери от листата. Нека си расте. Растението може да се ползва като репелент. Сдъвквате го и се мажете с него. Или просто натърквате кожата си с листата. Миризмата му е много силна. Вземи едно листо и го помириши. Много е ароматно. Да. Намазах го по краката си като репелент. Но 15 минути след нанасянето и сърпежът значително намаля. 6, 7, 8, 9, 10, 29, 30. Моите са... Никол. Как така не са те хапали по краката? Дори си бос. Не им предоставям удобна среда. Топла, влажна и тъмна. За тях съм като пустиня. През вековете остров Ометепе се изпъстрил с оплетени лиани, късти гори и стръмни кални урми. Тук си имаме водна просека. Стигнахме до корито, което пресича джунглата. Точно това търсехме. А това е пътят ни за бягство. Можеш ли да слезеш от тук? Ако се сработим добре. Този мъх хлъзгав ли е? Не особено, но аз не съм бос. Ако водите ранен човек през джунглата, трябва много да внимавате. Не знам какво ще е след 50 метра. Не се вижда. Но просеката е идеална. Всеки по-труден терен трябва да се прекосява много методично, бавно и внимателно. Няма как да разберем дали ще успея, ако не пробваме. Дори за двама здрави мъже спускането по такъв терен е доста опасно. Ще се отпусна изцяло върху теб. Ето, добре ли си? С един ранен човек спускането става бавно и мъчително. Изисква работа в екип. Стъпи там с левия крак. Няма проблем. Общуването е най-важното при работа в екип. Трябва да знаеш какво прави лявата и дясната ръка. Ако се наведе към мен, а се отдръпна, той ще падне. На такъв терен сме като на война. Много агресивна среда. Стигнахме до място с отвесни скали. Казах си, я стига. Дори ако бях без шина, щях да изпсувам. Но с обездвижен крак просто се чудех как ще сляза. Ще трябва да зарежем просеката. Има и друга възможност. Скалата не е много висока. Но ще трябва да спуснем Коди долу с лиана. Затова ще му направя седалка. Това търсък. Със сигурност ще издържи теплото му. С Джо изпробвахме един стар метод. Направихме седалка, с която той да ме спусне долу. В джунглата си, горещо е. Висиш на лиана като Тарзан. Кръкът ти е с шина. Какво може да се обърка? Това е просто... Няма да стане по-удобно. Колкото по-бързо го направиш, толкова по-добре. Аз съм на топа на устата. Не ми е до шикички в момента, Джо. Някои успяват да преодолеят страха, а други не. Коди успя. Видях колко се притесняваше. Усни се по-надолу. Хайде, давай, давай, държате. По-бавничко, по-бавничко. Ето ме. Ако
ми се изплъзне, Коуди ще падне и ще се размаже скалите. Ситуацията е много неприятна. Дай ме още. Готово стъпих. Усетих земята под краката си. Битката почти приключи. Да свалим това. Трябва да се успокоя, да стегна шината, да се съсредоточа и да се надявам, че това е последната изненада. Под водната тиря теренът е по-удобен и позволява по-бързо спускане. Дори и шиният крак. Коуди, виждам открито място. Май, това е езерото. Така ли? Да вървим. Хубавото е, че езерото вече се показва. Значи, наближаваме целта си. Мисълта, че сме достигнали крайната точка, е голям психологически стимул. Виждам пушек ето там. Над дърветата. Да. Стигнахме. Да. Още малко остана. Да вървим. Джо, виж там. Ола! Ола! Готово. Да. Ако сте в гората ранен, из вас има здрав човек. Работата в екип определя дали ще живеете или не. Най-хубавата клетка. Това е като да ковеш стоманена верига. Ако звената си пасват, веригата ще бъде здрава. Но ако не си пасват, металът се огъва и пречупва. Тогава и двамата може да умрете. Ако си помагате, ако бъдете внимателни и следвате плана си, ще се измъкнете. Иначе майката природа ще ви накаже. Как сте? Здравейте! Здравейте!